Така, здравейте машинки, добре дошли в новото видео на канала. За тези, които не ме познавате, казвам се Валентин Димитров и се занимавам вече над 8 години с спорт, калистеника и стрит-воркаут. За тези, които ме познавате, вече знаете за какво се занимавам. И ако сте гледали поне едно от видеята ми, то вече знаете, че се интересувам от тренировки и хранене. И най-вече калистеника и стрит-воркаут. Но много от вас все още не знаят точно моята история и как съм започнал всичко това. Поради тази причина днес ще ви разкажа малко повече за мен и с радост ще ви съобщя за най-новата ми цел. От самото начало, като активен спортист, съм сменил доста спорта. Първият спорт, който започнах да практикувам, това е свободна борба, 7 години. Постепенно след свободната борба се насочих към тренировките по калистеника и стрит воркаут с идеята, която започнах, бе да изглеждам малко по-добре и по-добра физическа форма. Впоследствие с времето това нещо се промени, започнах не само да се интересувам това как изглеждам, а и исках да науча някои по-нови елементи, а не само набирания кофе и с тем нормалните стандартни базови упражнения. И така се запали моят състезателен хъс. В самото начало нямах нужните познания за храненето, нито как да тренирам най-оптимално, а и информацията в интернет не беше оптимално приложима за мен. И така разчитах на себе си да намеря най-подходящия начин за хранене и тренировки, но това от своя страна отне супер много време и в пробване на различни методики, докато разбера кое всъщност работи за мен. И така с времето научих едно много важно нещо. Няма значение дали имаш спортни амбиции или просто искаш да бъдеш в добра форма, основните принципи, с които трябва да започнеш, са едни и същи. И така вече тук идва и самата новина, която искам да съобщя. Наскоро имах възможността да стана част от екипа на Player Fit и по-точно станах посланник в техния отбор. И с радост искам да ви съобщя и да ви запозная с услугите, които те предлагат. Тук нататък, поради тази причина, започвам да споделям всичко свързано с Player Fit, за да видите как може да бъдете в най-добрата си форма. И така, съвсем скоро ще изпълня малко повече информация относно екипа и защо аз избрах да стана част от Player Fit. Очаквайте също още много полезни съвети от мен, свързани с хранене, тренировки, възстановяване, рецепти, каквото и да е то свързано отново с калистеника, стрит-воркаут, здравословно хранене, възстановяване, добавки, абсолютно въпроси, които са свързани с цялото този канал.